Здравейте, приятели! Връх Попак. Потрасе утро, рано сутринта, 7 без 10. Летим нагоре с моят човек. Чисти. Хубаво прави. Няма хора иначе. Ама то нормално. То кой да се грижи? Имаш собственост, грижи се за нея. То като него тук. Какво да прави? Какво да прави? Гледа си го той. Като детенци. Да му е приятно другия път. Кога ли ще до другия път? Чак утре. То му е за пръв път. Днеска. Не се е качвал. Хубавец. Страшна машина. Любимата ми табела. Като стигна да е тази табела, много се надъхвам, човек. Гледайте, хора, гледайте. Гледайте, фенове мои. Любимата табела. Тази табела е направена за всички дебилаци. Вие можете! Не мога. И прочитаме наново. Мога! Браво! Тук хваща някаква страшна мотивация. Надъхвайте се. Минават минути и мотивацията минава. Толкова. Много съм очарован днескашното преходче. Докато се чисти. Оп. Имам време да снимам, да коментирам. Говори ми са. Чувствам се като коленцето. Имам въздух. Коле, къде си?